И здравейте хора, днес ще правим ревю на акаунт. Един мой приятел ми го даде и приятно гледане. И здравейте хора, и вече сме в локъра, преминаваме първо към глайдерите. Имаме сезон 4 глайдер, сезон 3, чаптър 3 сезон 2, сезон 5, чаптър 3 сезон 3, чаптър 5 сезон 2, сезон 6, Battle Pass, сезон 5 Battle Pass. Отчопаем, мисля, че е този глайдер. Пак от Battle Pass, сезон 4, сезон 3 Battle Pass, сезон 5 пак Battle Pass. Да, преминаваме към лоби скриновете. Сезон 3, сезон 3 пак, сезон 5, сезон 4, сезон 5, чаптър 4, сезон 4, сезон 3, сезон 4, сезон 5, 5, 5, 3, чаптър 3, сезон 2, сезон 6, сезон 5, сезон... Така да, чаптър 3, сезон 3, 4, 6, 3, 3 пак, сезон 5. Така, отиваме към манерите. Тук може да ги разгледате. Мисля, че няма някакви редки. Продължаваме към раповете. Не са много интересни, както виждам. Но нищо, пак има. Преминаваме към кирките. Чаптър сезон 3 безплатна кирка може. Сезон 2, сезон 6 Battle Pass, сезон 3 Battle Pass. Това е от Fortnite OG сезона. Сезон 5 също пак Battle Pass. Сезон 4 Battle Pass, сезон 5 пак Battle Pass, сезон 4. Така да е, чаптър 4 сезон 4 имаме дрифт на дрифт кирката. Може да го имаме. Сезон 6 Battle Pass, сезон 3. Така. Преминаваме към емотите. 3, 2, 1. О, имаме тег дил! Холи! Имаме тег дил, момчета. Виждате ли го това на екрана? Имаме тег дил. Преминаваме към емоциите, за да ги видим. Имаме кронката емота. Имаме това редкия емот. Сезон 3. Сезон 3 рокет емота. Сезон 3 пак Battle Pass. 2 плюс 2 прави 4. Сезон 4 Battle Pass. Това е 500 V-Bucks от шопа. Мятаме малко пари. И ето, легендарният тег дил, където всеки иска и е много рядък. Сезон 5 Battle Pass емот. Сезон 3 Battle Pass емот. Сезон 3 пак Battle Pass емот. Сезон 6 емот от Battle Pass 5. Сезон 1 емот за 200 V-Bucks. Сезон 4 Battle Pass и сезон 2 емот. Може да играем на плажа топка, баскетболна. Имаме някакви тук спрейове. Аз пак спрейове. Такива емотикони. И преминаваме към бакбинговете. Сезон 3 Battle Pass имаме
сезон 4 на чаптер 3, Fortnite OG, сезон 3, сезон 4, сезон 6, сезон 3, сезон 7, 6 аз пак 7, сезон 3 на чаптер 2, сезон 5, не знам колко баги, чаптер 3, сезон 3, чаптер 4, сезон 4, 3, 5, 3, чаптер 4, сезон 4, рамкет системата баги, сезон 4, Fortnite OG, пак Fortnite OG. И преминаваме към скиновете. Скин човек. Мисля, че OG, защото не го съм видял. Starter Pack сезон 4, сезон 5 Battle Pass Skin, сезон 3 Battle Pass Skin, Starter Pack сезон 3, сезон 4 Battle Pass, сезон 6 Battle Pass, сезон 5 пак Battle Pass, сезон 3 Battle Pass, сезон 3 пак Battle Pass, сезон 5 Battle Pass, сезон 5 Battle Pass. Ето го директа. Легендарен скин, легендарен. Dark Voyager, трети сезон. Мисля, че беше някъде 60 тая на Battle Pass-а. Карабайта. Дай да видим дали има някакви едит стайлове тая. Карабайт. Има два едит стайла, но нищо. И Calamity. И благодаря хора, че гледахте това клипче.